Предстои ни една изключително интересна среща, как едновременно да се лекуваме и да си доработваме. С лектор професор Живко Желев, учен с изключително иновативни идеи в областта на нанотехнологиите. Той твърди, българите са разкрили общия код на всички световни религии и на база на този код е разработен ефективен продукт за борба с фалшификациите в дигиталния свят. Професор Желев е първият българин, носител на Азиатската Нобелова награда за мир, получена за приноса му в направление иновации. Завършила специалност високи технологии в Гданск, Полша и вече 40 години работи в областта на нанотехнологиите. Той е учен и езотерик, откривател, изобретател, личност с многостранни интереси, преплитащи в едно мистиката на древните познания със свръхреалността на съвременната наука. Носител на 17 златни медала от международни изложения, множество патенти и отличия. Част от патентите на професор Желев са свързани със свойствата на водата като носител на енергоинформация. Ще бъде изключително интересен отговорът на въпроса: как едновременно да се лекуваме и да си доработваме? Така е озаглавена неговата лекция. Здравейте, като ми прочетат понякога цялото CV, имам чувство, че трябва да излезе пред вас един ангел и да ви говори само такива прекрасни неща. Аз не съм такъв, но ще се постарая да ви представя нещо, което наистина е толкова нетипично и когато започнахме за първи път да го практикуваме, да се лекуваш, а едновременно и да си изкарваш някой лев, т.е. да си доработваш една дейност, която може да бъде наистина реална, да донесе много ползи за този, който я практикува, не само да се излекува, но и използвайки обаче сериозни научни постижения, представени в една елементарна форма, да може да усъвършенства първо себе си, след като се излекува, след това семейството, най-ближните си и след това да започне да работи за целия си род и да провежда един живот, който моя учител, който аз следвам и други, това е учителя ми Петър Дънов, който само с една книжка, за която препоръчвам тук и я нося, ще ги раздам даже или пък ще ги подаря на тези, които ми задават най-много и трудни въпроси. Винаги така правя. Награждавам тези, които ме затруднят с въпросите си. Но той в една книжка преди 128 години "Науката и възпитанието", което нашия Софийски университет и Българската академия на науките изучаваха 15 години, в тая книжка е резюме на 7000 беседи, урока по един час, около 800 формули, около 230 мелодии различни. Ако остане време, ще се помъча да ви изсвиря една от тях, да видите каква е разликата в музиката. Но това учение, преведено в тази книжка като резюме, с някои от лекциите му, доставени на Тесла и на Айнщайн от българския професор Зайков, който едновременно е и аспирант на Алберт Айнщайн, те стават реални последователи на това негово учение и го декларират официално. Ние имаме тук и такава една държавна марка, точно с неговия цитат: "Цял свят се прекланя пред мен, аз се прекланям пред моя учител Петър Дънов от България." Но за да говорим за такива върхове от науката, а пък да ги представяш на хора, които преди 128 години някои от тях не могат дори да пишат, имало и неграмотни,
се изисква едно велико майсторство, което аз го нямам, но ще се помъча да демонстрирам поне една частичка, каквато лекция за първи път изнасям от този тип, макар че да има около 70 в YouTube, които съм изнасял на 4 континента, в много държави. И вчера за първи път на подобна такава среща, както виждате горе, здраве и изцеление в София, аз се помъчих да представя това, което сме направили в нашето единение. Ето тук има уебсайт на едно единение, което включва около 200 професори. Те са от 250 хиляди души от цялата диаспора. Общия брой на четените и на рецензиите е 1 милион и 300 хиляди от 32-3 години. Там е и моята поща, ако някой иска да ми пише, а ако някой иска и да говори за допълнителни въпроси към това, ако не стигне времето, тук е и визитната ми картичка с мобилния телефон, тъй като някои неща със сигурност ще искате да се запознаете с тях. Лекцията, която беше обявена с 2 части, вчера в София и днес тук, е как да се лекуваме и самолекуваме и да доработваме за себе си въз основа вчерашната лекция на най-голямото богатство в България. Най-голямото богатство на България има 3 аспекта. Това е българския език и литература и историята на България. Второто богатство е духовните учения, които са тук на нашите земи били позабравени. Това са орфеевите, тангрийските учения, християнските, които практикуваме, на мюсюлманството, които също имаме значителен дял, на юдаизма. И всичките тези учения ние сме намерили една относителна търпимост, която има само в няколко държави, но при нас тя е най-изявена. Но върха на тези духовни учения е от това, от което започнах, учението на Бейса Доно. Третото богатство, за което искам и ще дам няколко примери, това са нашите деца и нашия народ. Ще ви покажа и ще подаря една книга като пример за нашите богатства, за най-успешния ни експеримент от преди около 32-3 години, веднага след като избухна демокрацията. Бавно и постепенно нашето единение, неправителствената ни организация, стартирахме 4 школи по пренатално възпитание. Има много материали, няколко книги написани от учителя как да се възпитава детето в утробата на майката тези 9 месеца и как да се възпитават 3 месеца препоръчително преди младите да решат да упражнят своето богоподобие, зачевайки ново дете. В резултат от тези 3 школи активни, едната е такава по-скоро мисионерска в нашата диаспора, ние възпитахме около 12-13 хиляди такива деца, спазвайки тези правила, резултатите от които са просто невероятни. Тези, сигурно сте чули, виолетови или диамантени деца, защото възпитаните деца по този начин са много близко до тези феномени в природата, но ние стигнахме до това, че тези 12-18 годишни деца дадоха такива резултати в олимпиадите в цял свят, които от 15 години доста стриктно се следят по математика, по биология, по информатика, по астронавтика, по какво ли не по астрология. Защото много богати страни следят и търсят такива деца, след това им предлагат стипендии. Дори имаме и уникален случай на 25 годишен ръководител, не само професор, но и ръководител на институт. И резултат от този вид възпитание ние имаме на 1 милион жители една статистика, която се води в света от тези 15 години, не 30-50% повече шампиони на 1 милион жители, а от 3 до 7 пъти, т.е. 300-700%.
Нашите бройки шампиони, златни, бронзови, сребърни, много често се доближават до тези на Индия и Китай. Знаете колко. И там при някои от олимпиадите, говоря само. Затова тези наши деца и този наш народ имат безкрайни резерви, огромни резерви. Учителя Петър Дънов казва, че ние сме избрания народ преди 5200 години да реализираме мисията си. Тя е точно тези години, 2025-32 възлова, за да не се състои в пълен размер тази Трета световна война или това пришествие. За първи път започнахме да говорим и да действаме активно, за да се ограничи, за да се редуцира този катаклизъм, това пришествие, официално преди 7 години, като представихме и тези записки, които публично не бяха представени досега. България имаше огромен негов архив, не негов, ами запазен от комунистите, както се казва, след 1944 година. И когато беше подпален партийния дом на 26 август 1990 година, тогава от подземните канали между БНБ, партийния дом, мавзолея и разклона от мавзолея до Народния театър бяха изнесени уникални артефакти, в това число и части от архива на учителя. Но за тези години той говори, че мировият трус, т.е. световното земетресение, което ще дойде, това е първата ни лекция и обяснено, ще доведе до редуциране на човешкото население с 6 милиарда, с 1 милиард или с 1 милион. Зависи от вас. Учениците го питат тогава, това е в началото на 20 век, учителю, ние сега сме 3 милиарда и 6 милиарда. И той казва, не, че дойде време 25-32 година, когато със сигурност човечеството ще е над 7 милиарда, което точно така върви. Ние представихме версията на тези български технологии, на тези български решения, които вече се внедряват в цял свят и всеки от нас може да внедрява част от тях, което ще се постарая да обясня. И то на една лекция, на база на една лекция, която преди в май. Тя е 4-часова лекция, но ние ще минем по нея много бързо, защото тя беше пред една много отговорна такава 60-членна комисия от лекари и служители на сигурността в село Ягода и след това беше разгледана от първата неофициална среща между руския и американския посланник точно в същото село Ягода. Препоръчвам СПА, ако някой обича да отиде там. Това е между Стара Загора и Казанлък. Ето го село Ягода, 11-3 май. Тогава ние още опитвахме да представиме тези научни постижения на България с постерна изложба, каквато направихме в Европарламента, не само с наши средства, ами Европарламента ни отпусна 200 000 евро, нашето правителство също и ние преди 12 години направихме такава изложба на българските потенциални открития, които могат да изкарат България на друго ниво в икономиката, а и могат да започнат да работят за редуциране на катаклизмите, които идват, и те са повече от явни. Повишаване на температурата на нашата планета и рязкото засилване на земетръсите, което от 15 години бележи уникален експоненциален ръст. За съжаление, тези наши и постерите дори не бяха представени нито в Париж, нито в тази сесия, която трябваше да се проведе в България. И тези 42 години, които ние нищо не сме представили на света като ценности, не можаха да бъдат показани. За съжаление, защо и как, това е доста сложна и прекрасна операция, задействана срещу и нашите деца, и нашия народ с една
уникална акция от така наречената скрита държава с негативен изкуствен интелект, която излезе относително сполучлива. Ето го къде е този хотел, който ви препоръчвам в село Ягода. Това, което днес ще ви предложа вие да ползвате, това е паралелната нервна система, която ние дефинирахме преди 12 години, учени от Единения ден. Основата и приложението вече се намират в света на този принцип на запис на информация и енергия в празното. Ще ви покажа ето тук първото приложение от българската култура и история. Това е прословутия диск на Евангелието, на Лондонското четвороевангелие наречено. Знаете, че това е най-красивата Библия, не само Новия Завет, правена от колобрите, това са духовниците на тангризма, преди 7 века, с парите донесени от царицата Сара, която идва да става втора жена, въпреки че сме приели християнство тогава, на нашия цар става втора жена, но цар Иван Александър приема дара и условието да се направи, да се нарисува прекрасна Библия и тя да стане християнка. Тя става християнка. В еврейството често се нарича това маранство. Може да си и евреин, и от някоя друга религия. Това е позволено по изключително такива събития. Тя става такава, а пък с тези пари, които донася, се направя тази прекрасна Библия. В продължение на близо 17 години с British Library, с Кембридж, ние разшифрирахме единственото неизвестно досега в тази прекрасна Библия. Това е магическия квадрат. Всеки от вас може да дойде да го види. И заедно с най-големата криптологична такава, тя е цяла база в Англия, ние дешифрирахме с наша помощ също как тук върху този квадрат е написано, това е една информационна пирамида, 10,7 милиона пъти заглавието на тази прекрасна Библия, това, което е на заглавието, тук вътре. След това с тази технология ние защитаваме това, което споменаха там при представянето ми, документи против фалшификация и всички ваши документи са защитени с една технология, за която имам честта да бъда награден. Всеки от вас може да вдигне личната си карта или паспорта срещу светлината и да види светещи лазерни дупчици, неговия си портрет. Ако някой не знае, може да си извади документите, да ги сложи ето така срещу светлината и ще види, че вътре те са изрисувани по един начин, който ето този Лао Цзе обяснява как Дедо Божий е направил света в 11-ти трактат, още преди 27 века, когато го питат как Дедо Божий е направил света. И той им казва следното нещо. Ето така направете, ако някой не знае, вижте си, опанете ръката много силно, ще видите, че за изведнъж започва да свети вашия образ. Това с следващи варианти е внедрено в топ секретните документи на нашия ДАНС, на всички бази данни, които досега се фалшифицираха бавно и постепенно не могат да се фалшифицират. И аз ви говоря от името на носител на златна почетна значка на Интерпол, единственият българин в носител на тази значка, именно за тази технология, макар и не съм бил нито един ден полицай, но на срещата 2013 година с всички представители на Министерствата на вътрешните работи, Световен конгрес против фалшификатите в Истанбул, пред господин Ердоган ни беше връчена тази значка, но когато той дойде след 7-8 години да иска тази технология да я вземе, тя вече беше предадена собственост на БНБ, те не му я предадоха. Защо и как, това е една дълга тема. Може би сега ще я внедрим за еврото, за да не се получи същата хиперинфлация, която българите получиха, спомняте си, 1997 година и само за 4 месеца от 70 лева $1 стана на 3000. Не си спомняте всичките са.
Това беше от изкуствен надпечат на пари и точно тая технология. Как да се поправи нещо, така да се защити, за да не може да се фалшифицира, е точно този пример, откъдето ние сме взимали. Ето от Лондонското четвърто Евангелие. След това Ватикан направи копия 90 години по-късно, слага го в Рим и Леонардо да Винчи се учи от нея. От тази именно прекрасна Библия, как да уплътни образа на Джокондата. И Джокондата е точно по същия начин, каквито са могли да правят нашите такива криптограми, нашите колобри, така Леонардо прави Джокондата. И не е случайно музея на Леонардо представи точно установката тук в София преди 7-8 години. Двете лупи, микроскопа, как той е рисувал и е допълвал 18 години готовия образ на тази прекрасна лейди с допълнителни точици, гледайки под лупата и се изобретява един геран и нанася само точици и прави такива мрежички отгоре, но те са знаци и символи. Свършваме с Ли Боян, който е от български произход и това са трите му имена, защото паралелната нервна система, за която ще говорим, тя е тази, която не се вижда, но той твърди, Ли Боян, който второто му име е българското, е Богонатар. Последното, което употребявате, е Лао Цзе или Стария учител, и от 1933 година са спрени другите две имена и се употребява само японското Лао Цзе. Тази паралелна нервна система, която ние имаме, тя се базира на водата, на водното съдържание в нашия организъм и по-специално на един много специален такъв орган, наречен интерстициум. Ние в човешкото тяло имаме 97% вода, в различни форми подвързана с други молекули и 97,8% вода в мозък. Нашия мозък, грубо казано, представлява една кофичка. В нея има сложени две метлички. Тия метлички стават все по-тънки. Това са невроните ни. След това се завързват в една плитчица и отиват назад през целия гръбнак. Това е нашия мозък, който взема от тези два съда, отделени, постоянно информация и енергия, която постъпва през нашата фонтанела. Енергия и информация и нашия народ като безкрайно мъдър и притежател на както 300 000 поговорки, така и почти 300 000 песни, повече от всичките други европейски страни, казва на тая тема: дебела глава не слуша Господа. Защото наистина, който има много така по-дебела главичка и му е зараснала фонтанелата, той няма комуникативни възможности, а тези, които имат по-тънка, някои даже са наистина по-тънки и много си ги почувстват. Леля Ванга, например, изобщо имаше 1,5 сантиметър дупчица си, това е известно. Интерстициума, това е един орган, който беше открит и сме се участвали в разработването му. Защо? Защото българската култура, която казах, и история, изследвайки епигенетиката на Брус Липтон, на този Ависена, на Василий Врач, на теориите, ние и на този феноменален доктор, хирург Кристиан Барнард, който присаждайки сърца, винаги открива, че се получава феномен. Донора има определен характер, прехвърля този характер на този, който е получил сърцето. Този получателя получава характеристики от сърцето. Няма обяснение, няма гени в сърцето, няма такива неща, а то става именно чрез тази тъничка, сега ще ви я покажа, не знам откъде се натиска, червеното, защо не светва, ето го тук. Нещо не ще да свети лазер, ще да ви покажат. Той свети, обаче не се вижда. Не се вижда ли? Да, ето тук. Къде е?
Къде? Да, ето. Сега ще тръгнем от тук ли? Червеното, да. Добре, ще тръгнем ето го. Да, ето го. Вижда се хоризонтално. Ето го. Ето това е интерстициума, ето лигавицата отдолу. И тук има две много тъничък слой подредени водни молекули, които още когато един организъм жив бил почине, изведнъж това се слепва и изчезва. Изпарява се. Една от версиите след това изнесени, че може би тук е тази душа, която напуща и след това вързана с сребърна нишка наблюдава, но нещо изведнъж от човек изчезва, правени са експерименти в супер специални везни, наистина след клиничната смърт, след вече физическата смърт, съвсем леко тялото улекотява, но дали е този интерстициум, той изчезва. И понеже сме се занимавали много дълго време с вода, продължихме, изследвахме какво и защо тук е бил при нас Ависена, прословутия арабски лекар, не знам дали знаете, най-много аптеки на цял свят и признание има от Ависена, който първи открива така наречената епигенетика, дефинирана от Брус Липтън, а в Китай наречена фъншуй или влияние, промените от вятъра, от околните неща. Той открива и разрешава проблема на неговия там шериф, или който му е дал задачата да разбере защо в селото му има 2 или 3 ферми. Едната ферма постоянно овцете и агнетата боледуват, израждат се, а другите са нормални. И Ависена открива, че срещу едната, някой се усмихва, знаете ли вие защо? Не, знаете ли или не? Не. Стори ми се, че дойде. Той открива, че срещу едната ферма са сложени вълци, които опитват да кръстосват с кучетата, да правят вълчи породи, както и това става. И самите овце и самите родени техни деца усещат това влияние, под постоянен страх те се променят. След това той разменя вълците, разменя седата и вижда, че това е причината, но и продължава и зато сега това е един преход, на който преди 1000 години, почти 1000 години, той след това заменя вълците и кучетата с картини на вълци и на кучета. Оказва се, че резултатът е почти един и същ. Това е уникално и това е въздействие на образ, на звук, след това и на форма, вече се изследва и е дефинирано като тези две науки. Четете, ако може да прочетете, има превода, първата книга на Брус Липтън у нас, има вече и книги по фъншуй, а и ние имаме много специфични практики, също приложени и доказани. Те са свързани с нашите шивици, които могат да лекуват. Те са свързани с нашите рисунки. Вънка има едно момиче, което се занимава и познава много добре най-добрият медиум у нас, по-добър от Ванга, по-добър от Вяра Кучовска. Много хора не го знаят, тя не искаше да е известна. Всички ходиха при нея. Аз съм също, мога да кажа, неин ученик. Тя получи възможности да вижда уникални неща и да гледа на кафе. По цял свят са идвали при нея, след като й подариха чашата, с която донесена от 904 година от Далай ламата на учителя Бенеса Доно. Той пие до 45-та година, 44-та година, като да почие кафето си и след това с тая уникална чаша бижу предава на нея. Тя само веднъж пие кафе, чашата се пука и тя получава такива възможности. Лично, моето цялото семейство сме ходили да се убедим в това. Аз съм бил и при Ванга, и при нея, и с нея заедно. Човешките възможности се развиват силно, изведнъж и рязко. Някой ги получава след катастрофа, след някакъв много специфичен стрес и много рязка промяна на мозъчните тези полусфери, които са. Сега вече имаме до някъде и изследване и как това нещо става. Затова Ависена е този първия, който обръща внимание на този феномен, че по някакъв начин, по всяка вероятност, той не знае какво, но тази комуникация между животни, между и образ и между живи същества е
по всяка вероятност, и той го знае, но не го дефинира от водата, но изследва защо християнството, защо и при още от тангризма, орфеизма, защо се смесва водата и виното. И защо трябва да се молиш с вода и вино? По всяка вероятност вода. По всяка вероятност водата има някакво влияние, тя приема нещо, виното го усилва. Това са двете най-прекрасни съкровища български, които са панагюрското и вълчетрънското, с които точно това са сервизи за винопеене, такова каквото го правят у нас зад олтара. Знаете много добре, православната църква го прави зад олтара. Това е една за мен грешка, да не е глупост, не може да влизат там жени, а пък могат да не раждат. Както и да е, там се смесва водата и вино, толкова е било сакрално, а пък католиците го правят отпред, пред всички да гледат как се смесват вода и виното, а по много по-специален начин се среща при тангризма. Смятам, че ще остане време да ви покажа и картините, които имахме възможност и да представим в Европейския съюз и целият ритуал на Световен конгрес в Пампорово преди 7 години, и то пред 4 Нобелови лауреати. Връзката между двете нервни системи, това е възможността Ин и Ян, Дао, тази симетрия, плюс и минус, мъж и жена, които могат да творят, това е ключа, за да може вие да се самолекувате и след това да лекувате и друг. И бавно и постепенно това може да го прави всеки. Първи, който открива едно от ключовите, е този ключ, който ние изпитвахме и при ритуалния танц паневритмия. От първи тръгва с него да го нарисува. Това е покрива на Сикстинската капела Микеланджело. Ходил е някой, знае ли, виждал ли е тая картина? Само който е виждал отдолу, дете, много специфичен ефект се получава. Някой играе ли паневритмия от тук? Чудесно. Сестри, опитайте се, има маса упражнения, които когато се играе, ние, когато докосваме пръстите, ако докосваме пръстите с партньора си, ако свършваме молитвата да пребъде Божият мир и да играе Божието се в нашите сърца. Знаете ли защо учителя казва сърца? Ние имаме две сърца. Второто сега израства, едното е физическото, другото е божественото. Когато си подопреме тези пръсти в един ритъм, при една музика, при едно подготвително на такова състояние, ние изграждаме второто си божествено сърце. Това е разбрал Микеланджело. Не дава обяснение защо Господ само чрез докосването на тези пръсти прескача от него към тези пръсти, прескача божествена любов. Много по-късно, малко по-късно ще открием едно такова по физика. Всички си огледали едно колело, 2 електрода, като се върти, излиза една искра. Нали си спомняте всички? Това е електростатичното електричество. Да, той излиза на порции. Подобно такова, само че на по-големи порции е между облаците и земята, т.е. между атмосферата. И това прекъсване и това докосване на ръцете е един от пък следващите много практични неща. Почвам да казвам, първото практично нещо за самолекуване е това, когато тези два различни потенциала, когато вие ги съберете, ръцете си, като за молитва. Всички религии и учения имат този жест. Всички. Това е дестресиране, това е успокояване, това е късо съединение между тия плюси. Тук тече електричество, пулсира изпразване електростатично, когато ние си съберем ръцете. 4 или 5 минути, аз сега ще ви покажа и вече в още последваща фаза, как това се предлага. Вие не само, че се дестресирате, вие започвате след известна практика да дестресирате и близките около вас, защото се получава един уникален физически ефект, нарича се имплозия. Ако вие започвате да се изчиствате
и изнасяте част от вашата енергия през краката. Тук става толкова чисто около вас, вие светите, че вие взимате от тази негативна енергия от близките. Не само, че имаме такъв патент, не само, че направихме първия прототип, ами и го показахме този прототип в нашия парламент, след това в Европарламента, и България получи 520 милиона евро за програма Open-OR, която вече се реализира, а най-добрият център научен да изследване на тая тема, комуникация растение и животно, в Пловдив, може да отидете в квартал Тракия, 33 милиона евро струва този научен център, който изследва и искаме да разбереме и ще разбереме как комуникират растенията и животните и защо цветето Родопеес селивряк, защо, от което е направен, по всяка вероятност няма друго цвете, венеца на Исус, стои и съхва, след 2-3 години напръскаш го с вода и той става зелено и ако е във вода, пуща и коренче. Така феномена за това родопско цвете вече се изследва. Защо? Защото този ефект е обясним с тези нови закони, които са описани тук. Тук има само 3 закона. В тази книжка преди 128 години учителя дефинира само 3 закона, които управляват не само тук физически и химически процеси, отношения между нас, всички други закони на Земята, в Слънчевата система, в нашата галактика, между галактиките, и това е записано в едни 90 страници, след това е доразяснявано. А тази наша група, тук са дадени само 2 от сътрудници, с които работят върху един от този проблемите, ще ви покажа кой. Ние бяхме и представихме тези възможности. Ето ги учените, българските учени, които са работили и продължават, някои от тях, които са живи, да работят. Но първият, който е Илия Вълков, не знам дали знаете за българския браун газ, получаване на енергия от водата. Знаете ли, че водата гори? Може да гори. Знаете ли или не? Кой знае, например, какво е браун газ? Има една книга на едно сдружение, което сме връзка с него, американско. Книгата се нарича, и тя ще ви помогне наистина за по-ускорено самолекуване и лекуване на други, нарича се "Регенерирай". Регенерирай, преведена на български, издадена е с помощта от една група на 730 доктори. 18 страници са изцяло наши, български. И това, което сега ще започне малко по-бързо да мина, защото няма да може да минем през целия, използването на тази паралелна нервна система, т.е. нервите, които ние знаеме, които режеме, които правят при различните присадки, са едни. Това е системата на ин, тази черната, плътната, която може да се види. Системата ян, тази по-висшата, това са водните молекули, които и цялата вода, която вътре съществува в организма ни като 3 вида води. Съществува и 4-та, но аз сега ще ви дам това нещо, което са тук 3 вида води – жива, мъртва и божествена. Учителя обяснява как те вътре поддържат този здравословен процес. Ще стигнем до тях, но малко по-бързо да минем, че това е 100 страници презентация. Конкретните примери, за които ние вече ще говорим, са епигенетичната защита на тази, която обръща внимание едва преди 25 години американския суперлекар Брус Липтън. Ние имаме много отдавна. Това са българските шивици. И българските шивици са толкова уникални, че не зная дали имам тук книгата, май че имам. Имаме книга с мумии, с българските мумии. Тук е книгата ми, ако някой иска да се види. Българските мумии, сложени, облечени с специални шивици. Организма не се чисти, както при египетските. И на 3000 години те изглеждат като живи.
Защото този биорезонанс и тези верните шивици, позитивните шивици, не дават на водата да се изпарява. Този позитивен резонанс като възможност вече се изследва. Узаконени са и са признати две практики много близки до това. Едната е биорезонанса, известна много проста методика, която тръгна само с двата електрода, за които ви казвах. Хваща се, ползваше се в руската космонавтика, сега се ползва навсякъде и с плочки на краката. Има ли биорезонанс в Видин и ходил ли е някой? Биорезонанс. Ходили сте? Има. Моля? Има, добре. А след като същия кабинет има ли биофидбек? Биофидбек, малко по-сложно. Значи, слагат се, освен тези това, слага се и каска от датчици, да, и се пуща музика и се вижда реакцията на организма за определена музика. Такъв уред има ли? Той е малко по-скъп. Няма. Добре. Значи ето едно от възможностите, които някой, ако тръгне, може да си направи лечение, което ние правихме ето с това устройство и с тия две методики. Преди 5 години всички, които го ползваха, а те се оказаха над 10 000 души, които ползваха тези 3 вида води, измерени с биорезонанс и биофидбек, 1 месец, 2 месеца след като го ползваха, се вижда какво е подобрението им, вижда се какво влияе, а допълнително нито един от тях не хвана COVID. Да не говорим, че това COVID колко е измислен, какви са тия неща, това е друга тема, но нито един за тия 4 години не хвана и след това започнаха бавно, постепенно да го разпространяват това и да се разпространява другото нещо, което е от шивиците. Аз ще ви покажа и всеки от вас, който иска да ползва това и да си изкарва някой лев, да просвещава хората, защото за да ползваш този позитивен биорезонанс, трябва този човек да го убедиш, трябва да го научиш и срещу това това може да е детето ти, може да е най-близкият ти, може да е най-големият ти враг, даже ако искате, така ни учи учителя, да прощаваме и да работим с всеки човек. Водата си с 3 видови споменах, сега ще ви обясним как действат. И личният биорезонанс, който всеки от вас може да постигне, и точно това ще ви говоря, той не е плацебо, както е известно. Знаете ефекта плацебо, с който той не е плацебо. Той е личен позитивен биорезонанс, който първи внедрява Василий Врач, заради което след това е изгорен. При 3-то си посещение в Константинопол, знаете, че е осъден, а той лекува с билките, които носи в своята си турбичка, слага ги в вода, бая им, както се казва, ни го казваме бая, зарежда тази вода с собствените си мисли, с това, което първично дават билките, прави една силна вода, след това я разрежда. Той е реалният изобретател на прословутата хомеопатия. Доктора, известен Ханеман като нейн откривател, той признава, че е бил тук по тия земи и по Византия, но не казва, че е открил, той може би и не знаел, че това нещо като хомеопатията е практикувано за първи път почти 6 века преди него. И това е известно в нашата медицина. Билките, как да се разтворят с вода, но Василий Врач е много по-далече. Той го разрежда, дава го на целия Константинопол и така 2 пъти спира чумна епидемия. 3-тия път всичката цяла фармация, която в момента е пак биофарматична такава мафия, тя на времето е триела в едни такива съхънчета, сини, червени камъни, давала се и изведнъж се появява някакъв такъв българин от Скопие, който раздава водичка, слага във водичките и хората се излекуват. Естествено, пълна такава конкуренция. Подобно е и сега не се е изменило почти нищо от 1000 години насам. Ето това, което искам да ви покажа за винопеенето и което вие да имате предвид, че нашата мартиничка, бяло-червената ни такава магия, образ, с който се получава позитивен биорезонанс, е прототип не тя, а Тао
на Лао Зе е прототип на нашата мартеничка. Защото това в старите китайски писанки и в нас се казва, че той е бяло-орфинов. Орфинус е цвета на тъмно-червеното вино. Това е определение, вижте го, орфинус е този тъмно-червен цвят, който има виното. Вода и вино се смесват, също както се смесва мартеничка и този знак. Тук тази картина, не знам какво стана вчера, е обърната. Тази дясната ръка и тя трябва да е обърната към шишенцето. Ето това шишенце така ще го ползвате. И вътре тази вода, която е отдясно, торсионната вода, с торсионната вода ние структурираме с процеса на торсията, който на други лекции аз съм носил нашия торсионен генератор, който имаме такъв специално за вода. Има го обаче в сайта като видео с малка мощност, който е само за 2 литра и един такъв за 30 литра, които имаме, за произвеждане на вода, която е готова да имплозира вашите негативни мисли, но и да имплозира и вашите позитивни. Тоест, как водата се умява да приеме нашето биоизлъчване, и то е различно. Знаете, че, не знам точно дали знаете, но ние като биоорганизъм излъчваме инфрачервени лъчи. Тези инфрачервени лъчи са известни от 70 години и над 50 години ги ползваме само за убийство. Значи това е мерник, нощно време виждаме, че зад гората там войника свети или пък животното свети, те му светят инфрачервените лъчи, но те са видими само с специални такива оптически мерници. И тези инфрачервени лъчи са с излъчване след по-дълги от червената, са някъде от 800 до 1900 нанометра. Нашия мозък също излъчва такива лъчи, но най-вече излъчват дланите ни. И който се развие своите хармонични, поне първи три тела, може не само да излъчва определени заусилени мисли, които той желае, но може дори и да отнема или да получава със същите тези ръце, да получава излъчването на другия, на партньора срещу себе си. Ние с нашите инфрачервени лъчи, които са 21 вата, това е огромна мощност, който има елементарни там спомени още от физиката, да сметне 6 милиарда по 21 ват, какво означава? Грубо около 27-28 атомни централи, като нашата голямата, излъчваме различни такива инфрачервени лъчи с нашия мозък. И то, особено когато тези мисли са негативни, вместо да бъдат 50-50, половината, както е дал принципа на пълната симетрия, нашите лоши мисли така се замърсили, както кучетата замърсяват въздуха и близост срещу тези агънца и те се израждат, както и бях примера, по същия начин ние така сме замърсили нашата земя, нашия въздух, че нашия учител първо, когато започва и предава около 5 години учението си в Сливен, след това казва, че тук вече е достатъчно мръсно въздуха, трябва да отидем на 2000 метра, оттам е още по-чист и над 2000 там едва можем да се молим много по-ефективно. Имайте предвид, ходете в планината, колкото е по-високо, толкова е по-чисто, колкото повече си правите ето това упражнение, това е толкова почистване и дестресиране. Ваше. Как започнахме? Това са бившия ни премиер, ето точно тая картина, който беше 2 мандата служебен премиер. Това са 2 професори, моя милост и този, който е Иво Рангелов от Лом. Тук вашия кмет го познава, опитахме да правим и да говорим този един проект, може би сега до вечера или утре ще говорим пак с него да се възстанови. Но ръководихме с него, сега и съществува, такава ми е картичката. Най-модерните технологии са нанотехнологиите и такива има
Германия честта има българин 10 години да е координатор на всичките научни съвети между министерствата им. Той е един от заместниците на нашето Единение ден и с гордост мога да заявя, че всичките заместници са подобни като него, са по-умни от мене и те ми наливат тук в фонтанелата. И аз изглеждам умен и чета лекции, защото вече на 77 години съм по-свободен от тях. Така че с този премиер, в момента, когато опита да направи нещо, не можа, не му дадоха просто. За сесията в ЮНЕСКО, която е пълен провал за България, нито тук се състоява в София, нито в Париж, по тези 4 направления ние не представихме нашите най-нови постижения и затова сега тръгваме да ги представяме по кметства и по други държави, които са склонни да внедрят това. Една от тези държави, които са склонни да внедрят това, беше първа Индия, втората сега е Китай. Миналата и по-миналата седмица изпратихме такава делегация и на високо ниво междуправителствена, и на ниво иновации и нанотехнологии. Тази книга "Наука и възпитанието", която ви показах, тя е и специална наука за енергоинформация в празното, което първи дава с един прост пример преди 27 века. Аз ви показах, че го имаме тук и че вие го имате и в документите си, а всеки от вас може да вгради тази енергоинформация в това шишенце, както допълнително още ще ви обясня. Но когато питат Лао Цзе: "Учителю, как е направен света?", той казва: "Дайте ми колело." Дават му колело. Още тогава, 7 век преди нова ера, китайските колела не са както гръцките и тия в Египет, ами са с което ние след това ще приемем 2 обръча и спици. И в 11-ти трактат се казва следното. Лао Цзе отговаря на учениците си. Слага ръкавица, ръката си в колелото, завърта го около ръката си и казва: "Вижте, колелото има 2 кръга, 30 спици. Кое го прави полезно и придатно? Варите. Празното вътре. Ние, хората, като богоподобни, правиме всичко така най-ефективно в празното. Чрез празното. Правиме празното, за да имаме прозорец да гледаме в къщата. Правиме празно, да имаме врата, за да минеме. Правиме чашка, за това нещо да сипеме вътре, да използваме в празното. В празното е по-придатното и в празното Господ прави най-съвършените неща." Той говори, че много съвършени неща са направени и между звездите между се. Това е 7 век преди новата ера. И това нещо имаме 27 годишна практика и лаборатория, която започна в Юзо, в Благоевград. Аз съм сложил всичките мои лични спестявания за разработката, за да продължи тези изследвания. Слава Богу, има и резултат. Специално в областта на почистването на въздуха и правенето на енергия от вода консултирам, не притежавам 4 фирми, които вече имат внедряване в 70 държави. В България има 50 и няколко обекта, които работят с енергия, където водата гори, с така наречения браун газ. Първото училище е в Червен бряг, второто училище е Мангахахан в София, след това има детска градина и така нататък. И най-големият циментов завод в Турция вече, който знае от производството на цимент какво представлява клинкера, каква огромна енергия, се прави с браун газ, произведени от български фирми, от Green Innovation се казва фирмата. Това от най-прецизното вграждане на енергоинформация до най-големите вече бавно постепенно навлиза, но за да имаме идея по какво представляват нанотехнологиите, които тук през 128 години учителя ги обяснява обратно. Първо казва нещо за нашата Земя и какви са другите разстояния. Ние спрямо другите разстояния, ще го видите, който е прочете тая книга, какви са разстоянията
между звездите, между слънчевите системи, между определени съзвездия, между галактиките. Трябва човек да разбере, че ние сме едно нищичко нищожество спрямо супер велики и гиганти, спрямо нано размерите и нано живота, който е в нас. Това е една снимка, бижуто на НАСА и на българина, който направи първата стачка в НАСА, професор. Неговия дядо написа прословутата книга "Пътят на България". И когато поиска да закрият Хъбъл, той пусна всички секретни снимки. Това е една от секретните снимки. След това записа, публикувана и в National Geographic. Виждате какво е? Това е снимка с дълбокия космос, рентгенова фотография. 1,5 милиона галактики. 1 милионна е от нея, т.е. 1 нано от това е тази галактика, нашата. Тя от тази предишната картина е само едничка точка вътре. Тази едничка точка е с около 100 милиона слънца. Нашето слънче се виждате, където пише там жълтата стрелка Сън. Ние сме в този ръкав, толкова нищожество. В тая слънчева система са сложени нейните планети на Слънцето, само че тук това разстояние между тях не е така реално. Ако сложим реалните разстояния между планетите и Слънцето, те се изгубят, те станат почти невидими. Толкова е грамадно и ще заприлича наистина на един атом. Във всичките три тези растителни цивилизации, които са растителна, животинска и човешка, ние имаме един и същи ключ, един и същи процес, това е водата. Нашето тяло е тази матрешка, която се дава на един селянин, знаете, около Тюмен в Сибир, когато той от глад моли Господ да му даде нещо, как да изхрани семейството си, Господ му дава да си изобрети дървен струк, му показва как и да нарисува човека. Той го дава на помещика си и така става разпространението на най-добрата такава играчка, която така взема и в цял свят е дефинитивно до ден днешен сувенир номер 1 от почти вече 200 години. Ето е молекулата на водата. Виждате колко е интересно. Това е кислорода, двата водородни атома, какви са минимални разстоянията. Това, което е ангстром 0,90, това е ангстрома е 1/10 от нанометъра. Нанометъра е толкова малко, което на нашия един косъм 15, примерно, около средна коса микрона, в нея има 15 000 нанометра. Един микрон е 1000 нанометра. Ето една снимка, с която ние демонстрираме най-великото откритие, което е от Втората световна война, е на нашия Джон Атанасов. Този, който е изобретил компютъра, той преди това е изобретил сонара, едно съоръжение, което коригира подводниците, обаче сонара бърка понякога с много големи 10-20 градуса под водата, вкарват го вътре в подводницата, той спира да си конструира патента, опитва след това да го крадат, но той открива следното, че подводницата бърка само когато отвънка вали сняг. Доказва, започва да измерва, че когато снега вали, той излъчва шум, електромагнитни излъчвания. Доказва, нарича го писък от снежинката. И това, че във водата има енергия, енергоинформация, поета в молекулата, това е ключа, с който сега ние като наука работиме. Водеща, все още до някъде сме България. Това е основата на кооперацията, която подготвяме сега с Китай. А това е първият такъв радиатор български, който радиатор демонстрирахме в нашия парламент. Вътре е доста сложна история. Има патент, всеки може да го види в сайта
но вие го включвате на единица 1000 вата този радиатор, включвате едно такова допълнително ключе, той изведнъж става 2 кВт. Тоест получавате 1 кВт допълнителна енергия. Трябва да се произвежда. Защо и как още не се произвежда, не искам да говоря, защото влизаме в дълбока политика. Ето го най-големият ни проект, с който сме се съсредоточили. Имаме вече прототипите. Това е здраве и здраве за човеците. Във всеки град да започне да се възстановяват фонтаните, защото фонтаните, които България почна да строи веднага след, и то доста усилено, веднага след като пристига Съветската армия, става комунизъм, 2-3 години след това започва бавно и постепенно от най-елементарна индустриализация навсякъде, където се строи град, се прави и фонтан. И започват едни изследвания. Защо? Защото Георги Димитров, въпреки че не идва тук в България, въпреки че е отровен, не знам дали знаете, той живее заедно 15 години на улица Опалченска, 66, в една къща близнак. От едната половината къща живее Георги Димитров, но половината живее учителя Петър Дънов и проповядва. Слава Богу, от началото на тази година успяхме да я защитим тая къща, взимахме си я, и тя сега вече е притежание на общество Бяло братство. Това, което Георги Димитров разрешава още тогава, е дало толкова много. Старта на разработката още тогава започва Илия Вълков да разработва, вярващия в това, което говори учителя, че има трети елемент в водата, че от него ще се прави енергия и така нататък. Естествено, Георги Димитров не го пущат тук да се върне. Малко прознае, че Георги Димитров не се е върнал тук. Това е двойник. А защо и как ако остане време, даже имам и тук, защо и как е отровен Георги Димитров е друг въпрос, но след като Георги Димитров вече си е отишъл, ние спираме разработките на енергия от вода. Петролните компании са против това. Илия Вълков бяга през турската граница, отива в Америка. От Америка вижда, че и там петролните няма да бъдат да работи, отива в Австралия. Там в 1973 година прави първия си патент и сега това нещо вече се използва ето този последния начин. Първо, горивен котел, обикновени въглища, нафта, какво ли не са. Вътре слагаме допълнително един такъв браун газ генератор или един квантов генератор от точно тази енергоинформация от празното и изведнъж има го в сайта, даже първият котел, който е направен, комина става чист, няма никакви частици и най-важното обаче се постига частично, много по-добре. Смятаме да го постигаме вече с фонтани, но изчистваме въздуха и от менталните замърсявания. Най-сериозните ментални замърсявания са ето тези. Най-известните и доказаните мобифоните. Мобифоните излъчват една такава честота, която бавно и сигурно ни деградира, ни деформира, ни променя ДНК. Връзката между нуклеотидите се променя бавно и постепенно от мобифоните, от самото им излъчване само като честота, но за съжаление много от игрите, които играят нашите дечица, не са така безобидни, а те са зомбиращи образи. Има образи, които целево, като клип, който се повтаря, клип като звук, като образ, които са целево насочени към унищожение, към деградиране и запълват паметта на това дете. Капацитета на това златно гралче, на тази чаша,
човешкият мозък се запълва с абсолютно ненужна информация и той не може да поеме реалната. Това са първите ето такива квантови генератори, който е комбиниран. Сега ще ви покажа. Преди 5 години това е академик Чуканов, дъщеря му и жена му. Той в лабораторията в Америка, а такава лаборатория имаше в Канада, в Китай и сега имаме мъничка такава в България. Проблема е огромен, защото всички мега индустрии, които правят енергия, са против евтината енергия от вода. Тя е възможна и затова съм дал тук тези 2 слайда и това, както предлагам за лекуването да ползвате сега, така и при самия процес на изчистване на въздуха в мегаполисите, в градовете си, в къщите си. Това е на пръв поглед карамфили, но това са карамфили, изрисувани, постигнали с мисълта на ето този колектив, наречен от университета Уискинсон. Има процес, вакуумна техника, с който се правят свръхтънки слоеве и всички процеси вътре, основни са нанотехнологии във вашия мобилен телефон, около 600, всички са тънки слоеве, около 15-20 нанометра. Тук, на тази кинеграма, която ще ви подаря или която ще си вземе за собствен съд, тук има нанопроцес, толкова са тънки тези слоеве, но те отлагат един такъв слой, то се пише от цинков, какво беше този? Цинков окис, който трябва да бъде бял, с ето подобен като този, това е сребро. Но мислите им са, мислите на този учен е, че той ще подари карамфили, като излезе сега на среща с момичето си, отваря, вижда слоевите, те са карамфили. Феномена се потвърди и от тогава вече стана известен в науката. Двойка изследователи, ето и тези, които са при 10 нанометра слой, както ви говоря, са били на разходка в Слънчево поле, Слънчогледово поле, събота и неделя, идват понеделник да работят, правят си отлаганията и виждат какво излиза. Така че силата на мисълта се ползва и може да се ползва за вашето собствено лечение и за лечението на ближния. И за чистенето на въздуха, който ако ние имаме един, примерно, фонтан, ако този фонтан вътре водата гори, когато водата гори, се получава следния феномен. Водата, разложена от електролиза на браун газа, става водород и кислород, който изгаря с един пламък 7500 градуса, но в момента на изгарянето става пак вода. Става пак вода, обаче се получава обратното на експлозията, защото 1 литър вода, като се разложи на водород и кислород, така наречения браун газ, става 3000. 2890-50. Едно много интересно съотношение, защото толкова пъти е по-малък електрона, толкова пъти е по-малък сперматозоида от яйцеклетката, толкова пъти водата си се разширява. Както това са мистичните числа в физиката и в математиката. Както е. Разширените 3000 литра вода, която е във формата на браун газ, водород и кислород, изведнъж изгара, но като изгори, така изведнъж тук се получава вакуум. Най-страшната бомба 2008-2012 година, съответно на американци и на руснаци, е така наречената имплозивна бомба. Ако е отвънка пуснат един малък снаряд, ето примерно другия край на тази синагога, малък снаряд, вътре е имплозивна. Изведнъж този снаряд, засмуче въздуха, т.е. създаде вакуум, тази имплозия. И от тук остане, от тази страна, само за момент остане за секунди да няма въздух. Докато да дойде другия въздух, цялото е това налягане, което е в атмосферата, има 1 кг на квадратен сантиметър налягане. Нали знаете, това е една атмосфера. Ако ето тук гръмне, тук е тази бомба или този имплозивен куршум, примерно, ето това нещо моментално ще бъде сгънато и смачкано. Това е имплозията. Та имплозивната бомба, която вече е доказана и се ползва за съжаление за военни цели, опасна бомба, тя няма радиация, няма нищо, но срутва сградите в един град от този край, самото атмосферно налягане ги срутва. Та този имплозивен ефект, ако гръмне, ако този фонтан в средата, тази вода,
която изгаря, веднъж се свива, постоянно излизат тези 3000 литра, а то горе-долу толкова е генератор, който сега в момента имаме, то тази имплозия, която се получава, тя ще изсмучи всичките тези енергоинформационни пакети, които са между молекулите на водата, и тази вода в това разстояние, така е и патента, ще го видите, който иска в сайта. Този процес на изгаряне ще изчисти близката вода на 100 метра, на 500 метра, на 20 км по една много специфична такава графика, която може и да се изследва и да се оптимизира, и сме описали точно как и това, което го правим. За съжаление са необходими сериозни инвестиции и възстановяването на фонтаните. Даже имам тук подписка в Пловдив, това, което сме започнали преди 2 години, сега на 10-ти, ако някой управленец от някой друг град е това да заповяда, най-старото обществено такова организация, неправителствена, веднага след съединението в Пловдив, правят организация на интелектуалците, какво и как, такова сдружение, нещо като фестивал пловдивчаните. Как и какво да направят за по-бързо съединение на тази България, която вече се уж освободила, обявила, но ще мине колко време още, за да се реално започне да се обединява и да се единява. И това е рамата и на нашето единение. Мъчим се да се единяваме добрите хора. Това е за... Ето, че сме пропуснали, наистина пропуснахме да показваме вече тук и много бързо ще минем. Това е уреда ни, който сме изобретили, който показахме в Европарламента. Ето виждате горе, това е постер от Европарламента, за където защитихме толкова много пари. Как може и как водата приема енергоинформация. Отляво е таблицата колко електрон волта и колко бита приема една връзка между две молекули. Ето го уредчето горе. Никак не е сложно, но не е много просто. 30 000 евро струва. И с него сме изследвали ето точно това, което това е първата книжка от пренаталното образование по учителя, от резултат на което са тези шампиони, за които ви споменах. Ето ви едно пренатално момиченце, което то се вижда, му светят му очите и произвежда много хубави бижута, които са с вътре. И обиците, и колието са от български шивици. Мога да кажа, ето такива са нашите възпитанички. Ето играещите паневритмия, тук в училище в София и горе на Седемте езера, и тук учителя от архивна снимка. Това е древната формула по нашата глаголица, как се създава и как трябва да се създава живот и какви са следващите деца. Ето тези два знака. С първия знак Свети Кирил е от трите знака, двата ще ви покажа тук, те ще ги имат и ги. Първата буква е аза на българите, както се казва. Ето това е. Тази буква Свети Кирил обяснява 40 дни от двумесечния спор. Другата е инвертната буква. Това е жената, която танцува. Сега ще ви я покажа върху жар, майче. Не знам дали я минахме, но означава, двусериен филм има с Николай Хайтусме на БНТ преди 25 години. Какво означава първата буква и какво е основата било на спора, че човек се развива само, това е птица, само ако развива и материалното, и духовното крило. Не може такава птича да политне. Това е нашето знаме. Нарочно съм я сложил тази презентацията. Ако някой слага знамето си на стената си, то правилното е червено, зелено, бяло, а не както сега е записано в правилник. Не спазихме Конституцията си, откакто има демокрация, че трябва да има закон за знамето, а то има правилник. Това червеното в двете координати плюс, бялото, зелено, червено, ако то се спусне надолу, така както и се тръгне да се марширува напред, знамето ще дойде точно както е в този долния квадрант, а не както е сега записано, което призовава към раздор и към война. Бяло, зелено, червено. Червеното, знаете какъв е смисъла в... Това е една книжка, която се радвам, че
от вече 30 години започнахме да пропагандираме шивиците. Няколко десетки училища по тая моя книга с внучката, реална книга, документална, се учат да шият шивици. Това е откъдето сме тръгнали и пропагандиране по цял свят, като кукерските бродери. Ето виждате ги, това са тези мумии, ако някой иска ще ги разгледа. Това е общ проект за изследване в Китай, в Урумчи, мумиите, най-лявото, което е. И облечени с такива шивици, мумиите не се разлагат. Следващото е най-старата криптомашина, с която се пее и с която Янко Козел завладя целия свят и го спряха умишлено, защото това е метод за запис на нотите, който записва и думите, и нотите едновременно. И госпожа Таня Христова, основателя на Янко Козел, е все още жива и здрава, тя е мой заместник също. Това е квадратчето, което обясних. Това са специални шивици, които са преди Джокондата. Джокондата ви е известна как, а пък снежинката, която е направена, това е снежинката, подарена ни от Масаро Амото при неговата, този японец, който говори на водата и записва. Това е снежинка, образувана от специална българска песен. Виждате каква е кръг с точка. Тук трите сестри може да се сетят коя песен е записана. Масаро Амото е записал в Токио и ни е прати и ни е показа в зала номер 1 НДК на специален конгрес. Това са двете елипси на богомилите. Ето е тази картина, с която има ритуално винопеене, смесването на водата и на виното. Съда, който държи колобъра, танцуваш върху жърта, и колобърката е този жест, този знак, който е жената. Това е празника Весак. Имайте го предвид. Първото пълнолуние на май празнуват всички далеко източни религии и на този връх, на тази планина Кайлас, никой не може да припари. Там, където стават тези ритуални срещи на всички велики такива духовници, които са идвали да обучават човечеството. В само една мисъл, само една беседа ще цитирам на учителя да мисли, която той говори пред 9 журналисти, дошли от Запад, след като Айнщайн е заявил, че е негов учител Дънов. Те идват, той е много популярен, стоят на 21 март, цял ден го разпитват, той ги поканва следващия ден и дава прословутата си беседа да мисли. Той пита всичките журналисти какъв им е идеала. Какъв им е идеала, никой от тях няма идеал. И на следващия ден той заявява, така започва беседата си: никой не може дори да се научи да мисли, ако няма идеал. А те предварително признават, че нямат идеал. Така че всеки от нас да призовавам да си помисли за какъв е неговия идеал, който такъв ще бъде, че да увлече децата му, внуците му, следващите поколения, т.е. ще изгради ценностната система на рода. Тези тук евреите, които са, макар и с една по-стара религия, с много консерватизъм, те спазват две неща. Това, за което ви казвах, следването на родствения идеал и най-важното, което ние не спазваме, те спазват десятъка. Ние, българите, не спазваме десятъка. От християните ние сме си правили една статистика. На 100 християни около 2 или 3 дават десятък. Ние, повтарям, не сме християни. Аз съм си правил вече няколко години, правя експеримент. Примерно давам различни неща. И подарявам, примерно, тази книга 15 лева, 20 лева, 30. Имаме книги, които струват 60 лева, има книга, която струва 380 лева. Златната книга на професор Евгений Сачев, не знам дали я знаете, показаха я по телевизията, представихме я в Националната опера. Всички, които си купиха билети, освен 150 лева билет, си купиха и такава книга. Българите са в основата на човешката цивилизация, само с доказателства 900 страници.
Но дори и когато получават такова нещо, те дори и тогава не дават десятък. На стойността на този, за възстановяването. Така че спазвайте, според мен, десятъка и всеки от нас да има идеал. Той може да е първо това, което е целта и на този фестивал – здравето. Ти трябва да бъдеш здрав, за да можеш ти да оздравяваш другите, да живееш за цялото. Това е една уникална книга «Живот за цялото». Ако вие искате да оздравеете, ако спазвате част от тия формули, които са, вие първо ще оздравеете, ама ако искате да оздравеете, за да лекувате и другите, това ще стане още по-лесно. И ще ви кажа най-простото нещо, което аз правя. Сега на 77 години трябваше да съм си отишъл на 32-33. Бягам, тичам, правя, работя като 12 години. Но ще ви кажа най-простичката формула, от която започнете. Правете я искрено. Едната ви е казана. Но другите сега ще ви доразясня с това. Но тази най-простата. Всички болести се лекуват от силата на вашата мисъл, от силата на вашата молитва. Сутрин под душа с топла вода изправете се ето така и кажете Отче наш. Всяка сутрин от душа с топлата вода да си кажеш Отче наш, да приемеш водата топлата отгоре. Остава молитва, след това да изпиеш чаша топла вода. Това е най-простото, което ви ще видите като резултат. Следващото, което за усилването е, който няма да може да получи такова ощущение, аз ще ви дам тези свещените символи. Втория и третия, с който свети Кирил оборват личното тяло. Това е... Моля? Микрофон. Моля ви. Ето тук има сложени два знака, които вие, който не може да получиш, защото шенца не са чак толкова много, с това нямам приготвение и пък се струва доста скъпо, както и да е. Има два знака, тук записани с лазер. Когато ги погледнете ето така, единият знак е буквичката И, а другия е буквичката С. Те са от около 300 лазерни точици, правят една матрица, подобна на тази, която се получава след дъжд. След дъжд науката не е обяснила защо. На определени участъци по пътя на светлината, една огромна такава триразмерна структура се получава от молекулите, които застиват на правилни разстояния и светлината, минавайки през този кристал, както имаме едно упражнение с призмата и с пречупването на светлината, как се получава дъгата, същия този процес, тази дифракция се получава през този участък горе в облаците, където изведнъж застиват за известно време, 1-2-3 минути тези водни молекули. А то не е много случайно, защото е смисъл. Поне е обяснено, Библията казва, че и с дъгата ще ви се явя. Това е кой го казва? Христос още. Учителя само го да разяснява. Това шишенце първо съдържа тия трите вида води. Ние ще минем за малко след това тия трите води. Тук вие може да го оставите сутрин на слънцето. Слънцето ще влезе през тези две матрици, като след дъжд, ще дифрактира, ще се съедини и тази буква С и И ще образува Си. Това е синоним. Или пък ИС. В единия случай е Си, това, което свети Кирил обяснява. Ти си човек, ти си този, който идеала трябва да бъде да се развиваш и в умственото, и в божественото. Материалното и в духовното. Това е нещо, за което тровят свети Кирил. Как ще учиш ти вярващите, че трябва да богатеят? Това означава всички да им плащат повече и такова. Не е възможно. Но това е два символа,
които той разяснява след като обяснява, че доказва им, че първата буква от глаголицата и тази втората и третата дават принципа на развитието, една триадност на един човек, който се учи да живее по Божему. И когато искате вие да постигнете усилване на ефекта на вашата молитва, тогава хващате от двете страни шишенцето, както ви го показвам, и си мислите нещо, без да докосвате ръцете си, без да докосвате, за да може да не стане късо съединение и да се байпасира този уред. Мислите си 1, 2, 5 минути, зависи от всеки от вас колко е силен в мислите и колко е искрен в желанието си. След което тези инфрачервени лъчи минават от тук, дифрактират, сумират се от двете букви и едната и другата буква и графически се получава иже амин да бъде, каквото си мислил. Ефекта от това, което след ще направите, ще напръскате ето лицето си. Така, особено ефективно, когато шофирате. Това в Испания се продаваше доста успешни години по 12 евро едното и то не е същото, с което е. Сега има подобно китайско, но тези три вида води с вашите мисли, те са един такъв, както Василий Врач е давал по мъничко капчица, вие си дайте в лицето. Тези капчици ще се срещнат с капчиците в порите. Нашите пори от лицето дишат. Ние дишаме през порите си и знаете различен процент, особено когато, примерно, работиме, знаете какво чудо излиза през нашите пори. Но винаги през порите има комуникация, оттам се диша. С тази вода предава тази енергоинформация на тази вода, която влиза, частично се смесват. И на принципа на хомеопатията това нищожно количество в най-скоро време предава това, което е получило от тази вода в молекулите на цялото тяло, на целия организъм. И това нещо сме направили една методика, която представихме първо в Швейцария, получихме златен медал на Световен конгрес още преди 20 години. След това го представихме в Европейския парламент като бъдеща възможност за развитие на българските нанотехнологии. Получи България 520 милиона, както ви казах, повтарям, програмата е OpenOIR, оперативна програма за наука и за изпреварващ растеж. Колко и докъде са вложени ефективно, за сега не искам да твърдя. Аз не съм в тая програма вече, защото не можех да понасям някои министри. Слава Богу, вече не са министри, няма значение, но това е нещо, което вие сега сами може да се направите, ако иска някой, без да са тези три вида води. В обикновената вода, която ще пиете, хубаво да е обязателно, да е изворна, да е в стъклен съд, да си сложите тези две фигури, тези два знака, които са един усилвател на вашите мисли, да диспергират тази концентрирана червена светлина, да я смеси с другата, да насити това и след това да я пиете. Става за пиене. Това е нещо, което ползвахме, не това шишенце, обикновени стъклени чаши при COVID-кампанията и който иска, ако има някой приятел, с това да си направи замерванията с биорезонанс, още по-добре, ако има и биофидбек. Аз не знам тук, но госпожата, която каза, че е ходила на биорезонанс, тук ли още или си тръгна? Тук сте. Да, благодаря ви да ми кажете кой е този през, къде е свържен. Ами, благодаря ви и който иска, сега мога да му разкажа нещо, което е от времето на богомилството и след това от времето на турското робство, а ние сега го повтаряме, защото непреходните ценности, които не зависят от времето, са изключително важни. Богомилите са имали знаци и символи, които са носили като талисман. И когато им ги вземат, особено който е свикнал с този, те получават уникален дискомфорт, да не говоря болест. Испанските завоеватели, те откриват, че на всичките тия водачи, които и правят, като им вземат тотема,
особено тия, които са били слагали са излапо или парче кос или какво ли не, те изгубват изведнъж ориентирите си и не могат да ги водят, да са им ги върнали. Описано обаче. При нас как влияят тези образи, сега ще ви покажа, елате да видите мумиите от книгата, защото не сме стигнали до там. Тя е много голяма презентацията, времето напредна. Сега ние започнахме да изучаваме глаголицата със свещените тези знаци и символи, защото който има близко до себе си някакъв символ от глаголицата, особено ако е неговата буква или пък някой текст, послание, то той се чувства по-добре. Но най-важното, което експериментирахме, нямам всичките експерименталните пособия, дечицата, които тръгват да ги носят, съвсем случайно носи и това, губят желанието да играят на мобифоните. Ако искате, вярвайте, опитайте го и защо. Има обяснение, то е доста сложно. Ако искате, не всеки, но всяко второ. Не в различна степен, но тази паралелна нервна система действа, работи, не сме измислили ние, а е направено от Дедо Божи, но ние трябва да я осмисляме и да я прилагаме. И на който обясните, има и такива стоки, които сега се запознаваме, които стоки може да ги получите и вие да ги продавате, т.е. наистина да доработвате. За да разясниш на един човек, трябва няколко часа това. Изключи го и веднъж. Патерите, да, наистина. Изпитайте нещо, ще видите, че това е доста време, но го приложете в семейството си и след това учете. Ще видите колко хора наистина могат и ще ви плащат за това с радост. Част от нашето братство, тези, които са, вече започнаха да прилагат това. И това работи. То работи. Да учите други, но не да изискате тарифа, защото така се губят възможностите. А по този начин всеки да плаща колкото желая. Доброволно. Винаги аз на лекциите си на това, което продавам, но не го продавам нито за 100 лева, нито за 1 лев. Този, който прецени това, което иска, да остави толкова дарение, колкото той желае. Така е доброволният принцип в истинските учения. Благодаря ви за вниманието. Ако искате и ако имаме от организациите време, не знам кога започва концерта. Готов ли е? Трябваше да започне, така ли? Добре, свърших, млъквам. Ако някой иска, сега ще ви покажат повече. Добре, живи и здрави, благодаря ви за търпението.